Проблемите в системата на МВР бяха дискутирани по време на обществена дискусия за защита правата на служителите. Повод за организиране на кръглата маса са множеството постъпили жалби от служители и синдикати на МВР. От профсъюзите настояват за изцяло нов закон за МВР. На практика закона от лятото на 2014 вече не съществува като такъв, до такава степен е променен. Ние ще настояваме за нов закон за Министерството на вътрешните работи и се надяваме работата по него да започне още по време на временното правителство, защото мисля, че може да се свърши нещо през това време. Омбудсманът очерта три посоки на действия, които биха довели до промени. Първата, която е с най-бърз ефект, това са евентуални промени в подзаконовата нормативна база и административни и други управленски действия, които да тушират дисбалансите в кратка перспектива, които според мен трябва да поемате някакъв ангажимент да свършите. Второ, явно е, че има законодателни текстове, които трябва да бъдат променени. Третата посока е изготвянето на конституционна жалба срещу приетите законови промени. Тя подчерта още, че формално няма проблеми и служебно правителство да внесе промени в закона. От своя страна, заместник-министъра на вътрешните работи Маринела Белева заяви, че работна група ще се заеме с проблема. По нареждане на министър Узунов, сформирана е в момента неформална работна група, изготвен е проект на заповед за сформиране на такава група, с привличане на експерти, които са извън Министерството на вътрешните работи, както и за синдикалните организации. Идеята на тази работна група е да видим възможностите, които имаме за изготвяне на съответни подзаконови нормативни актове.